Казвам се Стефан Атанасов Милев, уча в София в Медицинския университет. Казвам се Михаела Любенова, уча в Национална музикална академия Панчо Владигеров. Аз се казвам Лъчезар Василев Станчев. Уча в Медицинския факултет на Софийския университет и съм четвърти курс. Работя в един детски център за работа с деца, като учител по пиано. Работя в аптека и в отделение. Работил съм в няколко отделения, в момента съм в неврологично отделение. И сега идвам от нощна смяна в спешното отделение на болницата Куда. Преди това бях доброволец в отделението по хирургия на Токуда близо 4 месеца. Казвам се Калина Тончева, уча медицина в Медицински факултет на Софийския университет и съм пети курс. Здравейте, аз се казвам Семен Иванов и съм студент по медицина в Медицинския университет София, втора година. Казвам се Антоанета Александрова, на 23 години от град София. Доскоро работех в аптека, но ангажираността в университета вече не ми позволява и затова до голяма степен разчитам на стипендията. Преди няколко часа така успешно взех един доста сложен изпит по най-нови славянски литератури. Казвам се Мартин Софрониев и съм от Монтана. Уча в Техническият университет София. Казвам се Светлин Бисеров Софрониев, от Монтана съм и съм студент в Техническия университет София. Като цяло основно разчитам на себе си. В смисъл, семейството ми също ми помага, но до голяма част разчитам на това, което получавам от стипендии и заплати от работа. Превеждам, но не толкова професионално, колкото може би ми се иска. Щици по медицина не се изкарват много лесно. Натоварено, но ми харесва. Аз съм такъв човек, който обича интенсивна работа. Трудно е, стресово е, на нощна смяна не можеш да си легнеш обратно след като някой е получил инфаркт, защото пак може да получи инфаркт и стресът е постоянно там. Но пък за това сме избрали тази специалност, за това и аз съм я избрал, защото все пак това ме държи жив и това ми е приятно да правя. Изисква се много труд, изисква се много постоянство и всичките тези неща са въпрос на много голям времеви ресурс. Стипендията не я приемам чисто от финансова гледна точка. По-скоро приемам тази морална подкрепа, която тя дава и това, че има хора, които наистина вярват в нас. И че нещо, което ни се е случило, не може да ни спъва да продължим пътя си напред. Просто може само да ни стимулира. Още от 12-ти клас, когато получих стипендията, я използвах главно за да мога да се подготвя успешно за моите изпити в Медицинския университет София. Благодарение на средствата, които получихме от фондация Бикас, се подготвихме, като закупихме необходимите материали, кандидатствахме и заплатихме успешно таксите и като цяло се справихме отлично. Имам много приятели и колеги, които са част от програмата и за които стипендията е една огромна помощ. Благодарение на заплатата ми в болницата и стипендиите, които взимам едната от вашата фондация, другата факултета, успявам да работя само на половин щат, не на пълен работен щат, което е много хубаво, тъй като ми става време да уча. Финансово, да, работя много малко, не разчитам изобщо на работата си, разчитам на стипендията, готови за успех. Стипендия взех този предния семестър и от академията, също така и пенсията, която получавам наследствена. Благодарение на стипендията и на фондацията заминах за Чехия, за град Оломоуц, където бях част от студентска програма по Еразъм. Ние не получаваме просто материална подкрепа, а получаваме емоционална подкрепа. В България, общо взето, Медицинския университет има най-високата такса от държавните университети, което е почти половината, реално половината стипендия си отива единствено и само за университета. Тази стипендия на мен изключително много ми помага, за да мога аз да бъда спокоен и да мога да отделям цялото си мое свободно време в това да се подготвям успешно за моите изпити и бъдещата кариера като лекар. Имайки предвид, че този стетоскоп и този екип е с тази стипендия взет. Но истинския смисъл аз разбрах, когато започнах да идвам на церемониите, на нашите общи събирания, защото там се виждахме с дарителите, също така и с останалите стипендианти, с които споделяме сходна съдба. Когато виждаш, че усилията ти дават резултати,
ти искаш още и още. То е като пристрастяване. Но когато ти е по-трудно, трябва да работиш, трябва да учиш, трябва да без брой, без сън и нощи учиш в отделенията, спиш на столове. И когато видиш този резултат и когато видиш, че някой те е оценил по този начин, това те нахъсва още повече да продължаваш. Всеки път, когато се опитвам да формулирам какво за мен е точно успеха, всеки път звучи по малко по-различен начин и никога не е някаква точна дефиниция. В момента го чувствам, че по-скоро успехът е, че съм на правилното място и знам, че има хора, които наистина вярват в мен, колкото и да звучи тривиално и банално. За мен успехът е предимно вътрешна победа. Започвам да забелязвам, че успехът е в семейството. И за мен най-големият успех ще е да накарам родителите ми, семейството ми, всички да се гордеят с мен. Знам, че и сега се гордеят с мен, обаче да бъдеш финансово независим, да подсигуриш семейството си и като цяло да ги радваш, това е най-големият успех в живота. Успехът не е цел, то е начин на живот. Успехът е, усещам отвътре, че не се чувствам добре, ако не се справям. Ако правя нещо, аз го правя с любов, с много хъс и за това искам да се справям, като давам всичко от себе си в медицината. Плана ми за бъдещето е да остана в България, да специализирам и да работя, да се развивам. Аз виждам моето бъдеще в България. Тук е моето семейство, моите приятели. В свободното си време много обичам да обикалям планините на страната. Обикалял съм много градове в България, покрай това, че съм се състезал с спорт и с биология. Харесвам си държавата. Също така смятам, че е честно, тъй като към момента държавата плаща близо 90% от моето образование. И след това искам да върна тази помощ, която ми е дадена сега. Искам да специализирам хирургия. Насочил съм се към ортопедия и травматология. Ще работи като IT инженер. На дарителите искам да кажа, че тази помощ на мен ми даде оптимизъм, увереност, да следвам мечтите си. Благодарение на вас, всяка следваща моя стъпка беше към сбъдането на нещо по-добро и на нещо по-голямо. Искам да кажа, че съм изключително благодарен. Благодарение на тяхната финансова помощ мога да отделя повече време за учене. Не е нужно изцяло да работя и след това отивам на университет и да лягам да спя. Наистина много благодаря на дарителите, които да са те, защото доста улесниха като цяло последните няколко години за мен и за брат ми, както и вероятно за доста много хора. Към фондацията мога да кажа да продължават с даренията и така помагат на много хора, които нямат възможност да кандидатстват и да покриват разходи. Винаги съм усещала приемственост, когато сме имали общи събирания. Винаги е имало някаква загриженост към нас, какви са нашите успехи, какво хубаво сме постигнали в живота си. Просто между нас е създадено приятелство. Всички хора, които участват и са замесени в това дело, са олицетворени на това, че фондация не е мръсна дума. Помагат ни и те го правят, за да има по-добри кадри, защото когато те помагат на нас, после ние ще може да помагаме и на тях. Готови за успех предоставя една изключителна прозрачност на цялата стипендиантска програма, защото за разлика от други фондации и кампании, при нас резултатите са видими. При нас вие всички може да видите как благодарение на тези стипендии ние съвсем успешно завършваме и се реализираме след години и помагаме след това чрез нашия труд и обучение на обществото. Искам да насърча всички, които желаят да продължат да помагат на младите хора. Желая ви да бъдете здрави и да можем скоро да се видим и да бъдем отново заедно.